На 4 май предстои официалното откриване на реновирания футболен стадион в Камено. Това е изключително радостна новина за почитателите на великата игра, тъй като повече от 40 години на спортното съоръжение не е правен дори козметичен ремонт. В момента текат довършителни работи по пистата около игрището и съблекалните за играчите и съдийските състави. До сега и гостуващи, и домакини са споделили една обща съблекалня, което освен, че е било неудобно за футболистите, но нерядко е водило и до конфликти между победители и победени. Санираме всичко отвътре, вкарваме газови отоплителни уреди, газови бойлери на метан, подменяме ел-инсталация, ВИК-инсталация, водата беше много слаба, хванахме нова тръба от пътя, за да стига водата, голям бойлер 500 литров, скрит отзад в помещения, фаянси, теракоти, изобщо основни ремонти, ние сме готови. В момента вертикалната планировка само завършваме и стадиона е готов. Освен основния ремонт на съблекалните, на футболното игрище е засаден нов райграс, а старите и изгнили седалки за зрителите също се подменят. Ще бъде готова максимум до 10 дни и тук има предложения от много така фенове на футбола, от състезатели, да го открием на 4 май, два дена преди 6 май празника на Камено, с един хубав турнир. Освен за нуждите на професионалните отбори, стадионът ще е на разположение и на младите футболисти, които искат да играят и да се развиват за в бъдеще в този спорт.